И здравейте хора, аз съм Вяра Plays Games или накратко VPG, а вие сте в моят YouTube канал и в днешното видео ще играем на Battle Gang, като направих 4 игри и станаха много добри и станаха 4 победи. 4-те игри, 4 победи и то 4 уникални и невероятни победи, като този път наистина заснех клипа на Battle Gang много бързо и изобщо не съм се изнервила, което е много добре, защото за първи път, откакто снимам, става това нещо на Battle Gang и съм много доволна от днешния клип. Също така ми спадна това ново геройче. В смисъл, аз преди го нямах, затова за мен е ново. Акулата. И тук що като си цъках така по екрана, разбрах, че много смешно така могат да съставят героите. Си мърдаш си го тъжкаш насам. Тя е много смешно и яко. Да. Стига повече съм ви занимавала с глупости. Единственото, което ще ви пожелая е приятно гледане. Така. Ще играем на футбол. На рождения ден на Роналдо. Дали пак ще бъдем Роналдо? Заедно ще видим. И така както ни предбиха, може и да не бъдем Роналдо. Или може да се превърнем в Мануел Нойер. Известният немски вратар. Вау! О, не, нашия... Пусни, бе. Да. Ето, превърнахме се пак в Роналдо. На рождения ден на Роналдо. Чакай, кога сме станали 2-0, бе? What the fuck? Тук нямаше как. Хари Потър ни вкарва гол. Сега аз ще вкарам. Или пък не. Аре де. Преди ставаше по-бързо, сега ще се го такова летей. Къде е топката въобще? Няма значение. Важното е, че е в вратата на противниковия отбор. Добре, как ще се забиеш точно тук? Няма да я хванеш. Ти даже се протегна и пак не я хвана. Как това е възможно? Малей, тук ако беше само така, щях да откача. Айде, лека. Су. Абе, тя може да обърна това си представете да направят не го обещал. Хайде, просто вкарайте един последен гол и приключвайте мача. Айде, GG, сеньорита. Тук чак се казва Фродо, като на Shadow Hex имаше един приятел, който такъв му беше никнейма Фродо, който снимаше с него и стримваше. Интересно, дали това наистина е той? Лека горилке. Айде, на тебе, че си по-силен и затова си използвам ултимейта върху тебе. Айде, приятно. Ти какво хващаш да го спасяваш? Откъде се взе това, бе? Вие сте нормални. Разкарите го този хеликоптер от тук. Нямаше какво да направя тук, просто само... Не, дръж ме наш! Поне той се метна заедно с мене. Браво! Много умно.
Я се разкарай. Много умно действие. Определено. Ще помогне да загубиш. О! Мале. Ха-ха. GG. И така. Това мога ли да подкърта? Ай, мога. Ма при мен нещо не... стана. Не. Лети. Та принцеска ще я лепиме. Аре. Лека. Или може би не е лека, защото не мога да фана. Какво хванах се за това? Браво наш. Той е нашия... Май се казва Пепито, смисъл изглежда като някакъв българин, смисъл името му изглежда такова. И самия той ми се строи някакси познат от някъде. Геройчето му, животното, с което играе и... Чакайте, че малко се съдроточих. Геройчето, с което играе самото му име. Даже май или предишната игра, или по-предишната, която ще ви включа в клипа. И е сигурно, че ще ви включа в клипа. Ако не се лъжа, май той участваше. Не. Добре, какви са тия аутистки самоубийства? Защо накъде скоча? Умирам. Между другото, тая кулка ми се падна току-що. И някакси сваричка е, кеф има. Но може би ще се играя с пингвина. Най-много, защото акулата не ми е хич силна. Или може да почне да играе с другите, като ги апгрейдна. Убедена съм, че ти го нокаутирах. Кой ударих? Кой ще се жертва за тия 2 звезди? Тая принцеса с кайма. Пирач на геройчета. Лягай. Може само една акула да има в тая игра, която да победи и това съм аз. Айде. GG. Между другото, всякът се замисля, не е изключено тоя... Пепито, дето съмнявам, че за втори път се оказва в моя отбор и в игра, в която участвам аз. Нито го имам в приятели, нито нищо в играта. И хем е българин и хем... наш. Мале, направо ще ти строша ребрата. Ама на мен ми ги строшиха ребрата. Та, както казах, хем мисля, че е българин, хем мисля, че не за първи път играя с него и напълно е възможно, защото в Party Animals на компютъра играта може да има малко повече играчи,
Но тук в тая Party Animals версия на телефона или... Да, мерси. Мерси наш. Или накратко Фалген, както се казва. Не я знаят много хора. Не я играят много хора, защото аз де факто не познавам нито един българин или някой контент креатор, който да я играе версията за телефон, нали? О! Айде да ме пуснете, ако обичате, и да си взема звездите. Няма ми бъраш звездите, бе. Гъс. Не мога да ти изхвърля, бе, букук мръсен. Пази се, мале. Ще взема това. Чак сега забелязах, че тя мога да ги взимам и да ги меткам по другите си. Мисля, знаем, че мога да мяткам някакви предмети по другите хора, но точно за тия предмети, грамофони или какво са това, не знаех. Чак сега го забелязах. И това беше видеото за днес, хора. Надявам се да ви е харесало. Ако е било така, дайте палец нагоре, абонирайте се за моя канал с камбанката, за да получавате известия всеки път, когато кача нов клип. Също така, в описанието на клипа ще има линк за моя Discord сервер, където можете да влезете и ще бъдат написани всичките ми социални мрежи, където можете да ме последвате, но след като се абонирате за канала ми с камбанката и след като харесате това видео. Друго няма какво повече да ви кажа, така че чао и до следващото видео.